Студио Тројан Мюзик. Този поздрав е од Гаре руската машина. За фамилија Ангелови, Ихтиман, Сила идва. Мишки стоите зад фамилија Ангелови. Целија Ихтиман, којто се чувства силен, елате на старта. Душмани срешту ангелови да бягате, нямате срце. Те са славски срца вашите, са пилешки хейтери, няма да ги стигнете. Ангелови са сила срешту такива вълци, вие само лаете. На живо няма ви, мишки сте за телефона, говорите големи. Ангелови са топ, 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 олеле. Душмани срещу ангелови да бягате, нямате сърце. Те са славски сърца вашите, са пилешки. Кво можете, душмани ангелови, подзорали срещу тях да тръгнете, пак не можете да ги стигнете.